Здравейте, започва специалната поредица 7 с 7, в която ви срещаме с 7 представители на 7-те политически партии в 47-я парламент. Удоволствие за мен да кажа здравейте и добре дошли на Станислав Анастасов от Движението за права и свободи. Добър ден, добър ден и на зрителите на Нова Нюс. С какво беше белязана 2021 година в изключително политически план? Ами беше белязана основно от кризи. Като започнем от здравната криза, преминем през икономическата криза, която тя породи, социалната криза като последствие, политическата криза, която България сама си докара на гърба на всичко това, отгоре още една криза. Криза в, дори ако искате в отношение, имаше в международен план, на ръба на криза беше България, слава Богу, не прекрачи някои граници. ДПС как се позиционира във всички тези кризи? Тук може да сложим и от външно-политически план появата на Делян Пеевски, настоящ ваш депутат в списъка Магницки, определен като, цитирам, олигарх, замесен в корупционни схеми. Това как се отрази на ДПС? Отрази ли се по някакъв начин? По никакъв начин не се отрази, а иначе отношението на ДПС към кризите и на господин Пеевски, започвайки от най-основната от здравната криза, беше абсолютно положително. Ние от самото начало говорим, че когато става дума за здравето на нацията, няма управляващи опозиция, там всички работят. А господин Пеевски беше човек, който помогна на всички онези болници, на здравната система, която не беше в кондиции да посрещне здравната криза, така че българските граждани да имат малко по-добра грижа, малко по-адекватно медицинско обслужване и малко по-спокойни да бъдат самите медицински работници. Понеже вече споменахме господин Пеевски, той в 45-46 парламент не беше народен представител, беше се отдръпнал от политиката, сега обаче е част отново от българския парламент. Защо ДПС застана зад него в момент, в който чужда държава го определи като олигарх, като човек замесен в корупция и го постави наистина в един черен списък? Защото не сме получили нито едно доказателство. Включително по време на 45-то и 46-то Народно събрание ДПС отправи въпроси към служебното правителство по всяка една от точките, която беше спомената в така наречения акт Магницки, който между другото не отговаря на международното право и по никакъв начин не действа извън щатите. Получихме от абсолютно всички министри, включително от премиера на служебното правителство, данни, че той по никакъв начин не е замесен в тези неща и че няма нито едно доказателство, нито един факт, нито едно съмнение дори, че е възможно той да е замесен. Правилно ли ви разбрах, защото може и да греша? Стефан Янев, вие гарантирал? Отговорил писмено, има го на сайта на Народното събрание, че твърденията, които са изнесени там, в България няма нито едно доказателство и нито един факт, дори няма и съмнение. Това автоматично за вас означава, че една държава без доказателства е опетнила нечие име. Или... Което всъщност е и принципа на римското право, че абсолютно всеки е невинен до доказване на противното и ние до момента не сме получили нито едно доказателство. Какво според вас е обяснението, господин Пеевски, да попадне в полезрението на Съединените американски щати? Ами ние видяхме някои медийно-олигархични кръгове в България, които се похвалиха, включително чрез лобисти, които те са ангажирали, как те са наети да очернят името на господин Пеевски. Това е факт. Самите те се похвалиха, самите те си го публикуваха, дори цели интервюта имаше. Но вижте, тук самата тема... А може ли човек от нашата държава да влияе на друга държава и то толкова от такъв ранг държава, да го кажа така? Вижте, лобист в Съединените американски щати е съвсем нормална професия. Тя е регламентирана. Включително. Публично се вижда кой за какво плаща. Включително, прегледайте така на медийно-олигархичния кръг капитал интервютата. Там някои лобисти съвсем открито се хвалят какво са свършили, за кого са го свършили. Имате ли вие съмнения? Имате ли вие съмнения за корупция? Имате ли съмнения за нещо, което се случва нередно около фигурата на господин Пеевски или не? Не, категорично. А имате ли опасение, че Движението за права и свободи
страда имиджово от това, което се случва около господин Пеевски. Вие бяхте пакетирани заедно с ГЕРБ и определени от настоящите управляващи като корумпираните партии, като тези, които са вършили схеми и са направили кражба на пари. Лепенето на етикети по-скоро обслужва други интереси. Но да залепеш етикет на 350 хиляди граждани, че са корумпирани, защото това е подкрепата на ДПС. Да се опитваш да правиш внушения. Между другото, когато господин Пеевски не беше в листите, нямаше разлика в отношението. Така че това, което прави, пак казвам, онзи медийно олигархичен НПО кръг, е дъвка. Дъвката е господин Пеевски. А всъщност, може би повече ДПС им пречи да вършат определени неща свободно и безнаказано. И затова се извиняват с господин Пеевски. Ако не, господин Пеевски ще е някой друг. Въпросът е, страдате ли имиджово от това? Не категорично, по никакъв начин, както виждате от резултатите на ДПС, както виждате дори от резултатите на господин Пеевски в Великотърновския многомандатен избирателен район. Съвсем категорично се дигнаха гласовете на ДПС, едно на ръка, второ той продължава да се ползва с доверие вътре в партията и получава номинации почти навсякъде. А в парламента как може да реализирате своите политики, ако не намирате подкрепа от мнозинството или поне в някаква част от мнозинството? Предишният 46-ти парламент, когато трябваше да се прави актуализация и ДПС пак беше в изолация, всички идеи на ДПС за актуализация на бюджета се превърнаха в реализирани мерки. Включително мерките за COVID, включително мерките за медиците, за туристическия бранш, а мерките за пенсионерите, да не забравяме. За пръв път българските пенсионери по време на криза и социална и финансова при растяща инфлация получих 120 лева добавка, която ние държим да остане и сега. Защото нещата не са станали по-добри, не за съжаление икономическата обстановка става по-лоша. Така че не това е темата. Темата е какво правим с държавата. Това е големия въпрос. Въпрос, успявате ли вие да правите онези стъпки, които са залегнали във вашата идеология и са спечелили онези 350 хиляди човека, които са гласували за вас, вашите избиратели? Очевидно да. Успявате? Очевидно ще продължим да го правим и въпреки че се обявихме за опозиция, което е официалното ни становище, направихме едно уточнение. Когато става дума за икономическото развитие на България, когато става дума за благосъстоянието на българските граждани, ДПС няма как да бъде опозиция. Същото важи и за здравната криза. Имате ли естествени партньори в това Народно събрание? Ако за момент изключим къде сте позиционирани, че сте зад разделителната линия, т.е. с вас никой не иска към момента да се коалира и да взаимодейства? Ами всъщност това, че никой не иска да се коалира и взаимодейства, не е... Това не са мои думи, защото звучи, аз го казвам, да, но да, не го казвам. Знам, че и това също се търкаля в медийното пространство, пак от онази медийно-олигархична НПО група, но това не е факт. Пак ви казвам, от актуализацията на бюджет, от важните мерки. Виждате, че в момента ДПС е единствената партия, която реагира адекватно на така наречения мораториум, който като че ли създаде повече проблеми, отколкото реши някакви. Естествените партньори на ДПС, като най-добре представената, смея да твърди, от всички български партии и в Европейския парламент, и на европейската политическа сцена. Моя колега Йохан Кючук е президент на АЛДЕ партията в момента. Най-естествените партньори по европейската логика са системните партии. Тези, които имат и европейски политически семейства, но не само те. Говорите за ГЕРБ и БСП? Говорим, има и други членове на ЕНП, има и други членове на СДС, Демократична България, също да, България мисля, че са там, но както и да не влизаме. Ами такава е практиката там, така върви Европа напред. И за съжаление, но виждате, тук, че Европа върви напред. Вижте, тук обаче този модел не се възприема. Да, не се възприема и затова България тъпче на едно място.
Затова ние нямаме план за възстановяване, затова нашите оперативни програми, между другото, вече изтече първата година от новия планов период, 2021-2027. Докато някои други държави вече са започнали да си реализират оперативните програми, докато си получиха авансите от плана за възстановяване и техните икономики вървят нагоре въпреки инфлацията, България тъпче на едно място. Защо? Заради политическата криза, двата служебни кабинета, липсата на редовен кабинет, трите безпрецедентни абсолютно парламентарни вота за една година. Къде сгрешихме, къде изпуснахме нещата и този план за възстановяване и развитие? Кога ще му видим някакси ефекта и резултата тук у нас вече? Въпросът ви звучи като много добър отговор. Във всяка една от точките, която изредихте. Ние не си написахме домашното. Ние не последвахме призива на ДПС да направим едно програмно експертно правителство, когато трябваше да се реши този проблем. Служебният кабинет абсолютно нищо, разбираме, към днешна дата не е свършил. Има някакви усилия, но те са крайно недостатъчни. Очевидно има леко недоверие от европейските институции. Тепърва ще разберем дали това е факт, дали то ще се задълбочи. Защото това са въпроси, които са важни за България. Това е финансов ресурс, който гарантира икономическото възстановяване от COVID-кризата, но и бъдещия растеж и трансформация на икономиките. Ако искате дори по актуалния въпрос за цената на ток, той няма да изчезне. Европейската комисия ни предостави един прекрасен инструментариум от 44 страници, как ние не просто краткосрочно да реагираме на увеличените цени, но как в средносрочен план, 6 месеца, една година, ние да реформираме нашите системи и да направим инвестиции с парите от плана за възстановяване и с оперативните програми, така че да си стабилизираме националните системи и европейската като цяло. Ние сме извън този процес и ДПС наистина е притеснено от това. Не звучи никак добре. Това е държавата, в която ние живеем. И когато изтече този мандат и на това правителство, и на следващо, независимо кога ще е това, ние ще останем да живеем тук. Искам да ви върна обаче на местна почва. Не, че това, което говорихме до момента, не е свързано абсолютно конкретно с нашия живот тук, но в политически план направи изключително огромно впечатление как господин Аталай от трибуната на Народното събрание всъщност подкрепи един млад политик, който сега прохожда в активната политика, депутат от Продължаваме промяната, Радослав Василев, който наистина блокира при първата си реч, забравя и си седна обратно, след което втори път излезе вече успешно да се обърне към народните представители. Какво е вашето обяснение? Защо подходихте така в тази ситуация? Или говорим за чисто човешко отношение, абсолютно в рамките на нормалното? Първо, толерантността е част от ДНК-то на ДПС. Независимо какво отношение има някой към нас, ние винаги ще бъдем толерантни. Ще бъдем толерантни, защото политиката като публично занимание го изисква. Да има диалог, да има дори нормално човешко отношение. Това, което вие казвате. Защото ние си даваме сметка, че ние с нашето поведение, с нашето държание формираме модели за поведение в обществото. Ние не можем да си позволим и като политици, и като хора да се държим по-различно от това, което е идеал за развитие на обществото. Затова го направи господин Аталай. И защото е съвсем нормално да има приемственост в политиката, съвсем нормално един опитен политик да подаде ръка на по-младите, както това е традиция в ДПС през младежката организация, така да дадем един пример и на другите партии как трябва да се случва. Имате ли единомислие, поне с една или две от партиите в парламента, по отношение на съдебната реформа? Имате ли позиция ясна и как бихте действали в нея? Защото много се говори за съдебната реформа и винаги задавам въпроса, всъщност, къде е проблема? В името, лицето Иван Гешев или в фигурата на главния прокурор и идеята да се ограничат правомощията на главния прокурор? Как виждате вие картината от страна на ДПС? Картината я виждаме последния начин. Да, нужда от съдебна реформа има, но трябва да се разглеждат съвсем конкретни идеи, които имат интегритет помежду си, имат цялост. Решенията на парче, не само за съдебната система, решенията на парче във всяка една политика може да ни се струва като много добра идея,
По принцип, какво е популизма в политиката, ако ми позволите един екскурс да направя? Лесни послания, лесни тези, които предлагат лесни решения. Лесна ние теза знаем, ли е тази за съдебната реформа? Ние знаем дори от живота, че лесните решения винаги излизат скъпо. И не са съвсем верни. По-добре е да се направи наистина цялостна, пълноценна съдебна реформа. Аз не съм човекът, тъй като не съм експерт по правни въпроси, който може да дава оценка. Но когато на масата има такъв проект, такова предложение, разбира се, че ДПС не среща да коментира цялостно. А вече дали лицето Х, Y или Z може да е решение, никоя система не може да разчита на едно лице. И ако някой си мисли, че заменяйки едно лице с друго ще реши проблема, без да е решен системния проблем, сами знаете какъв е резултат. Да обобщим тази тема и да затворим, да продължим нататък. Тоест, при наличие вече на предложение конкретно, вие ще го разгледате, ще седнете и ще решите дали да дадете своята подкрепа за една или друга формация. В цялост, да. Добре, за COVID-кризата да поговорим. Икономически стимули за вакцинация. Как ви звучи това на пръв поглед? 75 лева за пенсионер, който е вакциниран. Ще проработи ли този механизъм? Движението за права и свободи подкрепя вакцинацията. Вие знаете, че нашето ръководство даде личен пример и публично всички си бихме по една бустерна доза. Трета доза в нашия случай. Да, може да има всякакви стимули. Но конкретно в този какъв е проблема? Споменах ви, не бива да се забравя, че ДПС е партията, която предложи 120 лева добавка, защото много от пенсионерите живеят под линията на бедност. Но да се обвързва добавката, която на практика гарантира социалното съществуване с акта на вакцинация, ми се струва, може би, не най-добрия вариант. Пенсионерите трябва да получават тези пари, защото те имат нужда от тях. Това трябва да е безусловно. Колкото за вакцинацията, трябва да се помисли за... Вижте, тук човек трябва да познава малко България и реалния живот. Трябва да се подходи с добри модели. Например, проблем за хората в провинцията, в малките населени места, е, че за да отидат до вакцинационните центрове, това логистично е малко трудно. Тъй като има села, в които автобуса идва веднъж седмично и в същия ден е малко трудно човек да се върне. Трябва да се помисли за по-гъвкави модели, ако искате, примерно, да го вържем с пенсиите, тъй като български пощи плащат пенсиите. Дали не трябва в деня на плащане на пенсиите, по график да се предложи на възрастните хора да се вакцинират. Защото възрастните хора са доста загрижени за здравето си, аз познавам много. Като млад човек мога да кажа, вие също го знаете, че те обичат да си говорят с хора, те обичат да бъдат убеждавани. И не е много трудно един възрастен човек да бъде убеден да се вакцинира. Но тук наистина човек трябва да познава реалния живот в България. Защото точно сега, когато идват тежките месеци с големите сметки, между другото инфлацията продължава да расте. Ние имаме някаква фиксирана линия на бедност, но тя продължава да се покачва. Което означава, че все повече хора ще остават под линията на бедност. Там трябват безусловни мерки от държавата, а нека вакцинацията да върви с добри модели и добри примери. Да разбирам, че по-скоро не е удачен този модел за стимулиране на вакцинацията, да се... опират на най-уязвимите в момента. Обвързването на социалното съществуване с процеса, пак ви казвам при условие, че не си помислил за всички предпоставки човек да се вакцинира и да му осигуриш условия да го направи, какъвто е случая с възрастните хора, специално тези, които не живеят в София. Струва ми се, че намерението е добро на премиера, но детайлите не са обмислени. Зеления сертификат. Защо депутатите не влизат с такъв входен билет в парламента? Питам всеки един ваш колега, по-специални ли са народните представители от останалите граждани? Това провокира изключително голямо възмущение сред хората, които наистина за да отидат да вечерят навън, да отидат на театър или на кино, или да напазаруват от голям търговски център,
имат такъв зелен сертификат и са задължени да го правят. Много добър въпрос и ДПС пак ще върне темата на личния пример. Да, трябва да има зелен сертификат за влизане в парламента, както и за друго. Проблем с сертификат нямате, но какво се случи в пленарната зала и къде според вас е проблема? Кой не желая зеления сертификат? Кой не желая да влиза по този начин и да спазва правилата така, както ги спазва всеки един гражданин? Ами, новите партии гласуваха против, което е факт. На другия ден обявиха, че е задължително за министерски съвет. Не оспорваме този акт. Но не разбираме поведението в парламента предишния ден. А това също считаме, че беше проблем и в момента е проблем. Не трябва да има двусмислени сигнали, когато става дума за вакцинация, когато става дума за общественото здраве. Нека бъдат последователни в себе, в действията си, така наречените партии нови, защото всяко разколебаване, всяко странно движение кара българския гражданин да се замисли какво стои зад това. Личният пример го няма от страна на народните представители. В случая го нямаш. Е факт. Да. Включително тези не продължаваме промяната. За да затворя тази тема, един последен въпрос. Той по-скоро е да ми дадете коментар на позицията на Костадин Костадинов, лидер на новата формация в парламента, партия Възраждане. Той заяви, че ако мнозинството приеме зеления сертификат, което подозирам, че най-вероятно ще се случи, особено след обществения отзвук, той заедно с 127 000 негови избиратели и цялата му партия ще влязат в парламента. Как ви звучи това? Гледате ли сериозно на такива позиции? Вие попитахте ли го дали той е вакциниран? Питала съм го, да, не е вакциниран. Не е вакциниран. Окей. По същата логика, всеки от нас може да вкара гражданите, които са гласували за него в парламента. Не е това целта. Целта е да се решават проблеми. Ако някой отрича, че има проблем с коронавируса, някак си реалността ни доказва по много неприятен, дори бих казал по брутален начин, че това не е така. Дори хора, които си мислят, за съжаление, мои приятели, че нямаше да бъдат засегнати, говоря вече в лично качество, те се вакцинираха, но чак след като загубиха някой свой близък. А това не решава проблема. Защото нещата там наистина са много от случаите необратими. Има решение, да, може би, говори се, че ефективността пада, защото и вируса мутира, но пък самата наука също работи. Новите бустерни дози, които се предлагат, са доста ефективни. На финала на нашия разговор, 2022, с какъв поглед гледате към тази година? И в политически, и в личен план, и в пожеланието си, ако щете, и към хората, които в този момент ни гледат. Гледаме 2022 година с надежда. Пак ще кажем, усещането е, че всички български граждани го правят по същия начин. Имат надежда. Надежда, че нещо ще се промени към по-добро, не към по-лошо. Надежда, че най-накрая партиите ще започнат да говорят помежду си, да има диалог. Защото и българските граждани, и българския бизнес осъзнават, че без диалог проблемите не се решават. Благодаря ви за това интервю. Успешна да е 2022 година за вас. Пожелайте нещо на хората за 2022 година. Да имат вяра. Да се грижат най-вече за своите близки. Защото много от тях ще бъдат изложени на изпитания. И социални, и здравни. Тук вече виждам роля и на по-младите хора да бъдат активни в своята мини-кампания за вакциниране на своите роднини. Най-вече по-възрастни такива. Наистина на нашите плещи лежи. И всеки от нас да осъзнава, че сме общество. И че действията на всеки от нас се отразяват върху всички. Дано да се случи. Благодаря ви за това интервю.